Аз се казвам Румяна Естачева от Бургас на 15 години. Казвам се Дарина Младенова, от София съм и съм на 13 години. Казвам се Стефка Мичкова на 15 години от Пловдив. Аз се казвам Яна Рускова от село Баня и съм на 12 години. Казвам се Адалия Костадинова от София на 15 години. Разбрах, че имам сколиоза преди 2 години, когато получих болки в гърба. Преди около година аз разбрах, че имам сколиоза. Преди една година и 2 месеца, като ме заболява кръста, отидах на лекар. Майка ми откри сколиозата преди около 8 месеца. Чувствах дискомфорт в гръбнака, открих го, когато беше под 10 градуса. И тук се чувствам прекрасно, защото с хората тук намираме много теми и се забавляваме по всяко едно време. В лагера на Никола се чувствам много добре, тук винаги е забавно. Намерих много нови приятели. Чувствам се чудесно, открих нови приятели, хора със същия проблем като мен. Атмосферата е неангажираща и много приятна. Да, намерих приятели, ние имаме много общи теми тук. Тук се чувстваме добре и имам настроение. В лагера на Никола се чувствам много добре. Тук открих приятели със същите проблеми с гърба като мен и е забавно. Откакто посетих лагера имам подобрение, за 6 месеца съм свалила 7 градуса. Подобренията ми са физически и психически, чувствам се доста по-уверена в тялото си и болките намаляха. Всъщност това е първото ми посещение и надявам се да имам подобрения, защото чувам много добри отзиви. Постоянство в правене на упражнения и аз свалих 9 градуса за 5 месеца. Подобрението ми се изразява в това, че трябва да бъдем постоянни. Аз нося курсети, преди 3 месеца бях 40 градуса, сега съм 22. Другите деца с симптоми препоръчвам да дойдат на лагера на Никола, защото това е просто наистина според мен много добър вариант. Бих препоръчала на всички деца с сколиоза да не пренебрегват своя проблем, да направят нещо по въпроса, защото съм срещала хора, които имат дори под 10 градуса сколиоза или са на възраст, на която не смятат, че могат да направят нещо по въпроса. Но сколиозата ми определено се подобрява. Да, бих го посетила много, отново, защото ми помага и тук винаги е приятно. Бих посетила лагера отново, защото това ми помага за гърба. Бих посетила лагера отново. Бих посетила лагера отново, защото се чувствам прекрасно и откъм.